Представяме ви апартамент с хол, кухня отделно и спалня до МОЛ България, ЖК Гоце Делчев, югоизточно изложение. Изключително топъл апартамент с отоплението е на ТЕЦ, централно парно. Апартаментът се състои от коридор с граден гардероб, огледало, баня с туалетна душ кабина. Жилището е 65 квадратни метра по нотариален акт на етаж 5 от 9, среден апартамент. Изключително добре поддържани общи части и блока е в перфектно състояние отвън фасадата. Това е хола пространството. В кухнята има всички налични електроуреди, включително и миялна машина, абсорбатор, печка, отварска, хладилник, котлони, керамичен пот. Мокро помещение и голяма, хубава, просторна спалня. Сега са дръпнати пердетата, но при непуснати завеси е светла и просторна. На площадката са два апартамента с общо килерно помещение, което може да се ползва между двата апартамента, да се дели пространството.